сцената вече ври и кипи, някакви микрофони се чуват, всичко е нажено на макс. Кабелите се объркват, преплитат, хвърчат токове, искри. Ето, виждате, напрежението става огромно. А ние продължаваме с Lighting Talks. Молим лекторите да се подготвят. Виждам, че май всеки е взел своето място. А ние... Какво ще припомним правилата, колега? Ние ще припомним правилата. Те са много прости и съвсем малко. Първото и основно и много важно правило е, че Милен Страхински винаги говори. За съжаление, Милен беше възпрепятстван да дойде днес, но благодарение на съвременните технологии ще получим достъп до видеопоздрав. Здравейте, стабилки! Включвам се от прагматичния ми офис в Петрич, Калифорния специално. Тук съм седнал с едно коктейлче с моите така, на работа съм, ако ме разбирате, нали? Исках специално така да изразя моето съчувствие, че не успях да присъствам при вас, понеже ми е много работно, как да кажа, не мога да се изразя по-цветушо. И затова специално съм приготвил по една специална напитка за всеки един от лекторите в тона на тяхната лекция. Специално за господин Клаудио Драгия съм приготвил една misconcepted палинка. Палинка? Драгия, do you know where is палинка? Букурещ. За Емануил Славов една мултиплицирана бясна ракия. За Станислава Стайкова и за Танас Георгиев уиски поднесено на микросервиси. Нетко Христов една много бързо перформаща мастика. За Марта Магиера, о, това тази фамилия е сериозна. Автоматизирано аудио Маргарита съм изял на нея. На Николай Станалев и Георги Йорданов визуално естествена водка. Пичове, аз знам, бил съм там при вас. За Людмил Латинов апокалиптична бира. Няма да умре селениум, Латинов. Виктор Славчев на тролено оцеляващо узо. Славчев, шо тролиш ли днеска? Анета Петкова мотивирано тройно дистилиран джин. И специално за водещите княз Владислав Виолинов и монсеньор Тони Карабашев по едно добре превъзбудено авторшоче, че са на работа, не за друга. Успех и да не забравите автор-партито. Чао и от нас! Благодарим! Благодарим на Милен Страхински, който изпрати това специално видео за вас. Второто правило, първото го спазихме вече, второто правило е, че всеки излязъл на сцената има максимум 5 минути да говори. Когато тези 5 минути изтекат, сега наистина се надявам, че този път ще сработи работата, когато тези 5 минути изтекат, ще чуете този звук. Още веднъж ще чуете този звук. Ето това е звукът. Това е за край на 5-те минути. Това означава, че времето на лектора е изтекло и трябва да му пляскате толкова силно, че да го накарате да слезе от сцената. А ако продължи да говори, цялата зала започва да пее Шушана, за да му светне лампичката и да го няма. Добре, ако това не помогне, всички заедно, цялата зала, пеем Шушана на румънски. Клаудио ще води. И така, първият ни лектор е... Светослав Ценов от Враца. Аплодисменти! Здравейте на всички. Ако някой не е разбрал, съм от Враца, Светли, и работя за много пари. Та, последния път, като водех един толк, правих и лицеви опори. Тук ще ги пропусна, че нямаме време. Аз правя доста време лицеви опори. Иначе да, направих, какво да ви се похвала всъщност, направих един, така се каже, плъгин, който ни помага да тестваме разни анимации, всеки такива транзишъни, не знам си какво. Той е безплатен, ама аз не го направих без пари, между другото, платиха ми за това нещо, но все пак той е безплатен и може да се възползвате. Общо взето е Node.js, използваме го в един така не толкова известен друг плъгин, NativeScript Dev Appium се казва, който всъщност е една шапка на Appium, така известния Appium. И автоматизираме с две думи мобилни апликейшени, тъй като аз работя в Progress и съм в екипа, NativeScript екипа, който е отговорен за това да прави cross-platform mobile applications, native, като общо взето може да използвате JavaScript, TypeScript,
Angular, Vue.js, за да си направите мобилен апликейшн, или да имате едно такова шерното стори между мобилен и веб апликейшн. Работиме така доста closely с Angular екипа, с Vue.js екипа и доста импрувнахме продукта. Да се върнем за тестването. Общо взето NativeScript Dev Appian Plugin е JavaScript плагин, който ни помага да си тестваме мобилните апликейшени. Общо взето преди това използвахме един Java, така Java Framework, пак на Appian, но проблема там беше, че са доста различни като инфраструктура. Фреймворци беше трудно за нашите девелопери да пишат тестове, пък те дори хареса да пишат UI тестове и наистина пишат, имат около 5 апликейшени автоматизирани от само девелопери, което си е big success, нали? И общо взето стигнахме до момента, че беше много трудно да се тестват анимейшени в мобилните апликейшени и транзишени и така нататък. Та пробвахме какво ли не и най-накрая стигнахме до извода, благодарение даже на едни колеги, тук ме подсетиха от Milestone. От тех черпих малко информация как си тестват видеата, примерно, и там стигнах до извода, че може да правим едно видео, да снимаме на девайса видео и след това това видео да го разделиме на фреймове и тези фреймове, реално погледнато, може да ги използвате. Фрейма какво представлява за някой, ако не знае, това са картинки, които съдържа видеото, нали? То се разделя на картинки. И след това си избираме няколко фрейма и тези фрейма ги сравняваме, чисто Image Comparison правиме с тях и по този начин се верифицираме, да речем, че нашия транзишън е преминал така, както очакваме. Като там, да, има някакви болешки, има така някакви неща, които ни се наложи да се погрижиме за тях отделно, т.е. като, как да кажа, като толеранс, но не само толеранс на самия имидж, защото аз там съм много стриктен, а и по-скоро като фреймовете, които взимаме да камперваме, тъй като много често се случва така, че когато девайса е натоварен, съответно се скипват доста от фреймовете и се оказва, че ти искаш един фрейм, който или се е закютнал преди това, или след това, или, а може и да липсва. Това са, тежки тестове са, като за nightly тестове са, но пък станаха стабилни и са доста хубави, така че може да чекнете NativeScript Dev Appian плагина, Frame Compare и изобщо цялото NativeScript Story. И това от мен. Надявам се да ви помогна с нещо. Благодарим на Светослав Ценов. Ангелов. Само да ми пуснат пещовите. Аз съвсем накратко ще ви представя как всъщност може да пуснете 100 000 UI теста за 10 минут, за 10 часа и дали е възможно. Общо взето ще ви представя един безплатен тул, който моята компания разработи. Казва се Мейса, може да го намерите на този URL долу, като е cross-платформ, open source, безплатен и също така може да изпълнява тестове за общо взето на всякакви езици и технологии, защото е направен с плагини. Някои от фичерите може да пуска тестовете паралелно на множество машини, т.е. дистрибутирано и освен това да пуска тестовете изолирано на множество нишки, базирано на ядрата на самата машина. Също така, след първия екзекюшън може да пуска балансирано тестовете базирано на предишните времена. И много готино нещо, което повечето рънъри нямат, е да ретрайва всички фейлнали тестове няколко пъти, за да видите дали наистина има проблем в тестовете или във вашия апликейшън. Както говорихме на първата лекция днес, аз също не обичам сложни инсталатори, така че дори Java не ви трябва. Свалите едно Exe, това е. И освен това, за разлика от много други дистрибюти, те са рънъри, особено при UI тестовете има проблем, че машините не се зачистват, т.е. има зависнали браузери и така нататък. Нашия тул го хендълва това нещо. И не на последно място е cross-платформ, т.е. работи на Windows, Linux и Mac. Защо го направихме? Може би някои от вас знаят, моята фирма разработва тулове и фреймворци за тестване на Web, Mobile, API и Desktop. И първоначално ние имахме в начало 4500 UI тестове. Това е без юнит тестовете. И тези тестове вървяха, нали, както може да видите тук горе,
за над 16 часа, което, нали, за да релизваме всеки ден е невъзможно. С нашия тул вече това нещо, същите 4500 UI теста се екзекютваха за под 4 часа и то без да пускаме, да ги пускаме паралелно. Това е само дистрибютът на 4 машини. Кратко сравнение с един от подобни тулове, това е на Microsoft Test Agent, може би някои от вас са ги ползвали. Преди в Telerik и в Progress доста засилено ги използвахме, но имат следните недостатъци. Първо, понякога са доста сложни за конфигурация и сетъп. Не дай си Боже да има някакъв проблем, защото липсва документация, е много сложно да се оправят дадените проблеми. Също така, за мен е, нали, много важно е всъщност как става точно балансирането, а там е черна кутия, тъй като не е open source. Нали, много трудно може да конфигурирате точно как да ви се балансират правилно тестовете. И не на последно място, вървят само на Windows. Така че може да намерите доста други сравнения с подобни технологии на сайта ни. И сега ще ви представя един голям експеримент, който направихме, за да тестваме тула. И това беше, че написах приложение, което да генерира 100 000 теста. Но не юнит тестове, а такива тестове, които отнемат минимум по една секунда. Нали? Тоест, това са Database, API и така нататък. Тези 100 000 теста, ако ги пуснете на една машина с една нишка, ще ви отнемат 28 часа. За да тестваме тула на максимум, това, което направих е примерен сетъп на Test Environment с 10 машини в Azure, всяка от които, нали, както тук може да видите, беше с 8 ядра и 14 гигабайта RAM. Тоест, на всяка една от тези машини имаме по един агент на нашето приложение и там на теория би трябвало да се пуснат 14 паралелни процеса, на които да вървят тестовете. Резултата, нали, както виждате, това е едно, ако ги пуснем на една машина, с нашия тул тези тестове се изпълняват за 20 минути. Това е, нали, най-бруталният load тест, който може да направите. Също така, нали, това беше малко като трейлър, тъй като може да гледате цялото нещо на живо след 2 месеца на Selenium Conf пряко от Индия, където цялото това нещо го демонстрирам на живо. И, нали, ако искате да пробвате, може да отидете на сайта ни, да си го свалите само едно Excel, назипвате, екзекютвате и за разлика от всички други open source и безплатни тулове имаме супер документация, така че може да проверите. Мерси. Да благодарим на Антон Ангелов. А сега, ladies and gentlemen, Mr. Elton John или Васил Табаков. Елтон Джон не можа да дойде. Затова само Васил Табаков е тук. Мистер Елтон Джон, защото съм на концерт след малко и там ще кажат Ladies and gentlemen, Mr. Елтон Джон. И почваме. Леле, како? Да, потече ми времето, съжалявам, нали, малко по-тако. Представете си, че живеете в някое село дълбоко в планината, имате една кръчма само, там и всеки ден виждате едни и същи хора. За какво си говорите с тия хора постоянно, не мога да разбера. И обаче едни такива мои приятели са намерили решение, казвате ми, да, си говорим за неща, които няма да станат. Нали? И почват, аз сега, ако бях капитан на кораб, щях, нали, там да ходя, еди, какво си, еди, шо си до Антарктида, щях да стигна, така нататък. Сега държа си телефона, защото Славчев каза една дума, имаше много такива сложни. Mimeomorphic actions. Mimeomorphic actions, това, което правим постоянно. Писнало ни е всички сигурно от монотонната работа, нали, постоянно едно и също да правим. Нали, не знам. И в крайна сметка как бягаме от тия mimeomorphic actions? Еми почваме да мечтаем, както хората в това село, за неща, които няма да станат. Сега ще мина малко покрай вас и да ви питам, вие за какво си мечтаете? За морето. За морето? Да. Чудесно. А вие? За морето и аз. Вие по всички за морето си мечтаете. Добре, някой някакви по-големи? Вие? Ами аз до Исландия бих се разходил, примерно. Така. Значи, тук като ви чух, нали, няма да минавам през всички, спокойно, но като ви чух, според мен бъркате мечтите с желанията. Това са желания, които
трябва да се учат на вас. А моята идея е да ви разкажа за мечтата на един QA, който съм аз. Случая. И мечтата ми е такава. Нали, QA Challenge Accepted не е Software QA Challenge Accepted, а QA Challenge Accepted. Нека да направим така, че това качество, което се стремим да удостоверим в софтуерите, които тестваме, да го разпространим в друга част от обществото и живота ни като цяло. Например, аз не спирам да чистя букука пред блока, защото ме дразни, нали? Но много хора не го правят. Вижте, не знам дали имате досег с националните агенции. Вижте колко бумащина трябва да се попълни ненужна, за да се свърши някаква работа. Нищо, че ще пуснат електронното правителство. Пак има такива неща, които са глупости и трябва да се направят. Така че има една група, Пешо Събев я води, Software Quality Assurance. Може би трябва да се прекръсти на Quality Assurance, един нова група да се направи Quality Assurance. И в тази група, ако почнем аз с някой от вас, нали, да правим неща, които са полезни за обществото, идеи колкото искате, смятам, че, че ще живеем в един по-добър свят. Така, сега, освен мимеоморфик, да видя нещо дали не пропуснах. Само за колегите, които питах. Значи същността е това, което сме ние, нали, като тестери, а смисъла е това, което бихме, нали, със смисълта, живеем с мисълта за бъдещето. Може би няма да се случат нещата така, както ги мисля, но малка част от тях да направим актуални, смятам, че ще ни бъде полезно. И да завърша, знаете всички тази мисъл на Екзюпери, човек колко е голям, така че благодаря ви. Благодарим на мистър Елтън Джон. Благодарим на мистър Елтън Джон, а следващият ни участник е Георги Камунски, ако правилно е написано. Е, той си знае името. Здравейте всички, аз съм Георги и днес ще ви представя тулът, който разработихме за автоматично импортване на резултати от тестове в TestRail. TestRail е нашата тест менеджмент система и ако не сте се сблъсквали с нея, общо взето в нея работим с проекти, създаваме си своите тест кейсове, групираме ги в тест суити, след което от тях можем да създадем тест рънове, съответно също така и тест планове. Тест планът представлява всъщност много тест рънове на едно място. Главният проблем, заради който почнахме работа в посока имплементиране на този тул, е, че имаме различни екипи, които работят по различни проекти. Те също така ползват в общия случай различни типове софтуер за тестване на тези продукти и много често имплементират собствени решения за връзка с TestRail или за импортване на данните. Проблемът в това нещо е, че по този начин имаме много дуплициран код. Също така кодът, който се пише, не може да се преизползва от други екипи много лесно и е много трудна интеграцията на нови екипи в процеса на работата. Главната ни идея е всички екипи, работещи по различни продукти, да репортват статуса на своите продукти на едно място в една тест менеджмент система, като може по един същи начин, което ще ни позволи лесно да следим качеството на тези продукти. Да, по лесен начин. Ето защо решихме, че ни трябва нещо, което да обедини всички екипи и лесно да импортва резултати по един и същи унифициран начин в TestRail. Requirements-ите, които това решение трябва да има, са много на брой, но не ще говорим за най-главните, като на първо място трябва да може да импортва резултати в TestRun, разбира се. След което искаме да може да създава нови рънове или нови планове
Искаме също така да може да импортва резултатите в предефинирана структура или в динамична такава. Това означава, ако имаме един рън и знаем неговото име и 5 теста, ние можем да импортнем техните резултати в този рън. Това е предефинирана структура. Другия вариант е, ако имаме 5 теста и искаме да ги разпределим на базата на техни характеристики, като например приоритет на тест или тип на тест. Последно, искаме да можем да прикачаме цялата необходима информация, за да може тези резултати да бъдат анализирани, като логове, error message и подобни. Малко за имплементацията, както споменах, различни тулове, те също така предоставят резултатите под различен формат. Този формат трябва да бъде парснат към един стандартизиран JSON формат, който след това да се бъде консумиран от нашия тул. Той в последствие ги транслира към REST заявки и ги праща към тестера. Малко повече за този JSON формат. На първо място имаме Project ID и Suit ID, това е за тестерел, след което имаме този Imports Array, който съдържа общо взето импорти. Един импорт се състои от рънове и резултати. Рънове могат да са специфицирани по-отделно, самостоятелни рънове, или да са част от планове, като в този случай. Резултатите трябва да имат задължително Test ID и статус, и може да имат също така други незадължителни полета. И сега един пример. Тук имаме два обекта в Imports Array. Първият от тях импортваме Test 1 и Test 2 в Run 1, който се намира в план 1. След това импортваме пък Test 3, който се намира в Run 2. В същия момент този Run също е в план 1. Още един пример като за финал. Тук импортваме резултатите от тест 5 и тест 4 в рънове 1 или 2, без значение. Тулът сам намира къде да импортне резултатите, няма да ги дуплицира. И това е всичко. Благодаря ви. Аплодисменти за Георги Камунски. А сега моля след вашите аплодисменти за следващият ни участник, Деница Евтимова. Аплодисменти. Здравейте! Всички си говорим за тестинг, девелопмент, обаче някакси оставаме това нещо, мониторинга и алертинга на страна. Аз съм тук в момента просто да ви хвърля една идея, по какъв начин QA-те могат да помогнат на всички останали, на цялата организация, когато просто погледнат малко и в тази гледна точка. Така. Това е, което всички знаем. Това е софтуер, цикъла на девелопване на един софтуер. Има много и различни начини, по които се показва, обаче никъде в него не се говори какво се случва с този софтуер, когато отиде на продъкшън. Като че ли в момента, в който го релизнеш на продъкшън, той спира да живее. Няма нищо повече, не е твоя работа. Нито е работа на QA, нито е работа на девелопера, абсолютно на никого. Може би все пак има хора. А защо ние като QA трябва да се интересуваме от мониторинга? Защо мене точно да ме интересува как да се направи алъртинг и мониторинг? Какво се случва, когато сутринта преди да си изпиеш кафето, бутнеш нещо в базата и делитнеш цялата? Много хубав начин да се будиш, нали? А какво ще стане, ако никой не разбере, защото нямаш мониторинг и нямаш алъртинг? И кой може да помогне това нещо? Ей това, тук да го няма. Защото живеем в системи, в такова време, където има микросервиси, биг дата, изкуствен интелект. И колко по-сложно става това нещо да се мониторва? И компаниите какво правят? Кътват хора. Когато имаш двама човека, които трябва да ти мониторват, е това нещо. Или един човек през нощта. И когато му се случи е това нещо,
Как ще разбере алъртите, кое е false positive, когато долу имаш 500, 1000, 2000 микросервиса или работещи апликейшени? Как можеш да събереш в един човек знанията за това нещо? Значи, от моя гледна точка, точно тук е мястото на QA-те, защото вие така или иначе се сблъсквате с всичките тези проблеми, докато тествате. Как да разберете какво е станало? За да може да дадете после този инпут на девелоперите и да могат да го оправят. Защо не вземете да помислите малко, не погледнете и също в мониторинг туловете, като New Relic, като има хиляди зависимост от това, което използва вашата компания. Просто заседнете, да помислите и да видите. Аджба, аз тук как мога да им помогна на хората да направят такъв алъртинг, че когато наистина има проблем, това нещо да стигне до правилния човек. Колкото може по-бързо. И съм ви оставила малко useful links, как и по какъв начин трябва да направиш правилния алъртинг, което е един топик по отделна тема изобщо и може да се говори с дни. Това е от мен. Много благодарим на Деница Евтимова. Аплодисментите са за нея. А сега ще посрещнем отново на сцената нашия приятел от Румъния, господин Клаудио Драгия. Hey. So it will take less than 5 minutes and I would like to talk to you about mistakes, making mistakes as humans and as testers. Okay, so I believe that as we grow older, we become scared of making mistakes, right? When we were like young, we were so restless, we didn't care about the results. But as we grow up, I have 14 minutes, we are afraid of mistakes. But the thing is, I did a mistake today at the end of my talk. At least two people told me about it. Have you noticed? What? A bigger mistake than that. What I did was not end with some conclusions. Okay, so when you do a mistake, the first thing that you need to do is to admit it. So I did a mistake, there were no conclusions. The second thing is to try to fix something. So I'm fixing it right now. So the conclusion for my talk was, if you see misconceptions, fight them. Don't just stand around and watch them grow. They will bite you in the ass in the end. Remember the first one, everyone can test, means that a tester's salary should be less than a developer. Okay, so when you do a mistake, first thing, admit it. Second thing, try to fix something about it. The third thing, learn from it. And try not to do it again. No matter what you do, there will be mistakes. So you need to be prepared to fail. Get that feeling, that bad feeling, a positive spin. And as testers, we are humans and we will make mistakes. Nobody's perfect. So whenever you make a mistake, remember there are a couple of things that you should do. Admit it, try to fix something, learn from it, don't do it again, and prepare to make other mistakes. Thank you.